Песни и стихчета за цифрите. Да броим заедно от 1 до 10. Едно зелено грахче тръгна на море. Намерило другарче и станали 2. Две зелени грахчета играят от зори. Намерили другарче и станали 3. Три зелени грахчета яздели сетери. Намерили другарче и ето ги 4. Четири зелени грахчета карат самолет. Намерили другарче и станали 5. Пет зелени грахчета изпратили вест. Намерили другарче и станали 6. Шест зелени грахчета се разхождат редом. Намерили другарче и станали 7. Седем зелени грахчета прескачали косъм. Намерили другарче и станали 8. Осем зелени грахчета тропат десни леви. Намерили другарче и станали 9. Девет зелени грахчета кръгла питка месят. Намерили другарче и станали 10. 10 зелени грахчета скочили в купа. Ето ги пред мен.